Часове на безделие. Философска разходка с монаха Кенко. Преведено от френски. Бижу на литературата на отшелничеството, часове на безделие. Црезрегуса. Е вечна покана да уловим мимолетната красота на света, преди да изсъхне росата в равнините на Адаши и да се изпарят димовете на планината Торибе. Авторът – Урабе Кенко или монахът Кенко, 12, 83, 13, 50. Не беше нито суров аскет, нито дори набожен човек в тесния смисъл на думата, офицер от гвардията, натоварен да придружава императора Гауда. Той избра да приеме монашество едва след смъртта на своя покровител и го направи, за да наблюдава съвременниците си от разстояние. В епоха, когато грубияните от Канто, некултурни военни, оскърбяваха двора начин на живот, далеч от всякаква човечност, поблизък до този на животните, Кенко се умя да съхрани същественото, древния вкус. Кенко е закъснял класик. Неговите есета приличат на учтивия разговор на светски човек и имат онази привидна простота и лекота на израза, които всъщност са плод на съвършено изкуство. За начало на изучаването на старата японска литература не може да се направи по-добър избор от часове на безделие. При разглеждане на това произведение, богато на откровения, у Кенко се разпознават две контрастиращи личности – аристократът и монахът. Той проповядва, разбира се, будистката откъснатост, но признава, че човек, който не би имал вкус към любовния живот, би приличал на кристална чаша без дъно, критикува привързаността към материалните блага, но изпитва винаги трепет в сърцето, когато си спомня декорите на двореца, аксесуарите на костюмите или великолепието на церемониите. Порицава грубото пиянство, но признава, че чаша саке, споделена между близки приятели около огъня, в снежна нощ, е едно от очарованията на съществуването. Тези две страни на характера му се съчетават, за да образуват тип стар ерген наистина симпатичен, който става още по-симпатичен, когато размишляваме на спокойствие върху мислите и съветите, изпълнени с такава интимна мъдрост, които запълват по голямата част от неговото съчинение, обяснява Мишел Ревон. Смятам го за най-великия моралист, най-хармоничния и най-чистия дух на Япония. Същността на Дзуихицо – да следваш капризите на четката. Дзуихицо – по течението на четката. Монахът Кенко е създал най-красивата книга от този жанр. Той е моят учител. Отидох в Киото, за да плача на мястото, където е живял. Един монах ме заведе там. Абат Кенко, каза ми той, това са цветията, които са тук. Японците са като сезоните. Всичко се завръща при тях. Ние сме като историята. Всичко умира с нас. Часове на безделие принадлежат към този толкова особен литературен жанр, дзуихицо, по нишката на четката, в който японците поставят и есетата на Монтен, и това сближаване между Кенко и нашия френски благородник, макар и конвенционално, не е по-малко справедливо. При единия и другия откриваме този сигурен и деликатен вкус, тази меланхолия, която никога не е отчаяние, този напълно хуманистичен ентусиазъм не толкова към античността, колкото към античната добродетел, тази воля накрая да се изобрази себе си, изобразявайки другите. Никакъв строг план, никаква система, която да затваря духа, нищо друго освен каприза на четката, откъдето изниква бъркотия от размисли, анекдоти и максими, хвърлени безразборно върху хартията в продължение на няколко години, около 1335, градина от впечатления, където дивата трева съседства с рядкото цвете. Знаменитият начален пасаж задава тона на тази интелектуална разходка. По волята на моите часове на безделие. От сутрин до вечер, пред писалището си, записвам безопределен замисъл дреболиите, чието мимолетен отблясък минава през ума ми, странни блуждения. Поетиката на незавършеното. В сърцето на часове на безделие бие пронизителното чувство за ефимерното. За съвременния човек бягството на времето е най-често източник на тревога. За Кенкото е самото условие за красотата. Именно неговата непостоянност прави ценен този свят, пише той. Ако нашето съществуване трябваше да бъде вечно, поезията на света би изчезнала веднага. От тази философия на несигурността проистича една изцяло японска естетика, тази на незавършеното, която предпочита пред пълнотата на луната затъмнения блясък на залязващо светило и пред разцъфналото цвете, листенцата, които вятърът отнася набързо. Въпреки нас, какъвто и да е предметът, неговото съвършенство е недостатък. Оставете нещата незавършени, такива, каквито са, без да ги дооформяте, ще намеря в това интерес и ще се чувствам спокоен. Казаха ми, когато се строи императорска резиденция, е обичай да се остави едно място незавършено, като ни учи
че съжалението за окъпването на цветията и залеза на луната е потрогателно от възхвалата на техния пълен разцвет. Кенко не ни дава само урок по поетика, той ни предлага, още по-добре, утеха.